Това е втория ни клип. Сега влизаме на сървъра. Той къде? Тук има лава. Аз винаги, когато направя, сварям лавата, защото селото всякога и дори нещо е той. Къде е? И не знам къде си. Агне. Добре. Ябъл. Ще умра. Умирам. Що ме изхвърли, ма? Ами изхвърли. И не му излиза сървъра. Няма начин. Най-накрая излезна. И почнах да умирам, но излезнах, но се стъмва. Доста е тъмно. Трябва да си направим легла. Ето го там. Казва се Май. Аз съм VIP Хикс Шабан. Какво прави той? Ние сме випове също. Много добре играем. Видяхте в първия епизод. И сега доста е тъмно. Тук трябва нашия приятел Джан. Малкия. Джани го наричаме. И когато има пожар, влезете в кладенеца. Да, няма да изгорите. Да вземем тази факла. Да седнем да пием бира. Не знам къде отишъл и какво. Там няма врата и го затворих. Сега тази факла го чупим. Защо го чупи, бе? Да, факла ще чупим. Да, факла ще чупим. И сега факлите са огне. Слагаме. Ого, на мен са три. Много имаш. И двое да се. И сега той вижте го. Има ли зомбита? Чак трябва да меря едно нещо. Това пак е Джани. Слуша ни отвънка и вика. После ще ми дадеш, сега търся нещо. Открих. Колко имаш? Аде. На две ще ми станат. Само ще давам. Идвай тук. Как си? Кози? Как си? Кози? Сървърът е бъдно, не мога да удрям. Виж сама. Колко имам? 3. Ами, той винаги забърва. Така. Се бъгна, не мога да удрям. И таската остане. И той също пъти някакъв картофи, мисля. Нещо печеше. Сървъра е бъгнал, не може да се яде, не може да се удря. Идвай да си дам. Ще опитам пак да убия Агне, но не знам дали ще се получи. Дано се. И май го изгубих. Дали е тук? Ето го тук. Аз съм го убил, но не са таковаше, защото са бъгна. Ето го Джан. Мир, дойде. Ето, чакай. Дай. Чакай още. Имам две. Не ми трябва. Вземи го. Два панталона ли има? Добре, да го използвам. Защо не играеш с нас?
изтеглиха. Днес като ми се развали, ще го снимам къде. Той сега каза, че си го е изтеглил, но нещо е станало. Утре ще направи клип. На телефона нещо е станало. Утре ще го направи и ще го снима. Сърва пак е бъгнал. Какво взехли, бе? Една пържола си хвалил, 3 ябълки си ми хвалил, не. Не ви взимай тези, бе. И сега... Да, знаем 6 картофи. Ето 14 ще. Не вряд. Колко ще остане за мен? Но да не се объркате. Има някои картофи, които те са отровни и понякога и зелени са. И да, те са натровени. Не ги го поръчвам. Какво да има? 4 картофа. Да. Иначе тази игра много взима. Коя? Майнкрафт. Не, това препоръчвам ли да я изтеглите. Това е добра. И сега ще... Той се... Някои ще ги щупят, ще ни трябват. О, дали трябват, имам 3. Ще ни трябват, доста си сложил. Дай ви всичките факти. Моят овчет, също и Мир. Гледайте него в 15, се казва той. Гледам доста добър, вдиги 5 на 0. Той е нулен, се подава и правя доста пари от доста игра, също и Майнкрафт, но той играе повече в FTS и има FTS 15 и FIFA 16, но в FTS 15 има повече от 1000 лева. Има 1 милион 6000 и колко. И много пари събира той. Взе си Реал Мадрид. Доста отбори си взе. Взе си Барселона, Атлетико Мадрид. Всичките отбори ги взе. Всички хора отключи. Формата си и гледайте път и не ще гледайте, разбира се. Айде, до скоро, приятели, и ще се видим друг път.